Next. А? Пускам следващото. Колко филмчета ще правиш, бе? 4-5, да има за 2 седмици. Събота и неделя пускам котки. Май чувам кълвача. А, той сигурно се е върнал там. Не, не е там. Нека е на око. Ти ще бъдеш това? Сега ще има да се хапва дегунки. Да. Не виждам гарби. Свраки. И верно е. Да ми връщат много хора. Тъското е тук, бе. Че са подобра праки? Да, дядо си седвам с към. Не се е паднал да са печени. Трябва да намерям, ако намерам твои позиции. Стъсна трябва да изтествам. На позиции има въртение на котки. Тук на този страни също са въртето. Може после да пусна по котки. Честно, ма... Ама ти сега събираш информация, аз не си не събирам. Аз събирам само това супер. Абсолютно. Той ще правиш и избито 8-9 гигабайта там. Гладал ли е насам? Абсолютно ли, ама да ли викам да не бидам да правиш филми, музика, да не искам. Thank you.
pozor, jel jedin njega tam, gdje tu vas pravi, a naša glav gledala lockdown, dvije sedmice i sad su pitali te ovdje, to što sigurno kak zvuči, a si mi se sprili, a ovo je lošo, zašto su tam, tam su mnogo strikni, tam mnogi muri, murят lockdown. Паре, да сме си казва така, не е шигавато, че. Значи, аз поръчах, имаме един клиент, дед му се чупи твърдия диск на лаптопа, от една седмица не му доставят лаптоп. Заради короната там. Затваряние, не знам какво, проблеми. И направо голяма излагация се получи, обаче не какво. Знаеш как се живе преди 50 години, само преди 50 години, когато не имало куриери, не имало молове, не имало такива работи, това аз такива. Хората са изнижени, изнижиха са и на хубавото се свиква леско. Сега те се изнижиха, защото нямат самодисциплина. Ето сега поне на аз самодисциплината, но не всичко, защото не знам, че ако се изнижиха, приема много, имаме, че не стане много трудно, много гадно. Абе, аз сега, примерно, наистина, ако спръцвам куриерите, аз мисля, че точно в такива условия куриерите най-много правят. Освен това, трябва всичко да стане компютризирано. Примерно, роботът си продава, роботът си прави всичко. Значи с роботите няма проблем. Ще не размаха вируси. Зато проблемът на роботите, знаеш така. Проблема е, че това е високо технологична схема. В смисъл, някой трябва да ги измисли, после да произведе, после евентуално да ги поддържа, защото те машините са машини, те са чукат, те не са перфектно мобили. Да, точно ти трябва поддръжката само да се грижим. Че да видим. Много са малко хората в света, които могат да измислят роботи и да ги произвеждат съответно. Ама това е бъде, че трябва да се върши. Много с професиите ще изчезват. Те са че не е бъде. Ама работа е там, че може да изчезва от това. Това да са принуди да изчезва някаква професия. Ние не няма с това, което става на работа. И просто няма се занимава. Това проблема е, че са много. И няма това да прави. Не е толкова натурално, което и другия проблем. Но това е изчезва, че на писка да изчезва от някакви напълни ответствия. Да, но съм лошо малко се отбори. Дали е парцали?